Вчера на Валериева продължаваме сега по една друга тема, пак свързана с здравето и много мъчителна за много от нас в тези месеци. Не знам защо така. И това са алергиите. Мислихме си, че в началото на пролетта е пика, обаче оказва, че и сега е много подходящо за алергични хора да се чувстват зле. Добро утро, добре дошли. Добро утро, благодаря за поканата. Да, алергиите са целогодишни проблеми. Заблуда е, че алергии има само в ранните пролетни месеци. Всъщност те продължават през целия пролетно-летен сезон, като имаме различен пик на различните видове алергични страдания. Започвайки с поленовата алергия, която започва през началото на цъфтежа на растенията, още от края на февруари, март, когато имаме всъщност началото на проявите на сенна хрема, кихане, водниста секреция от носа, зачервяване, потъркване на очите. Също така поленовата астма, която е друг сериозен проблем, свързан с проблеми с дишането. Но в този сезон, в който вече навлизаме, още по-актуална става темата за слънчевите алергии, за различните проблеми, които се получават от страна на кожата в резултат на въздействието на слънчевата радиация. И може би не на последно място, от сезонните алергии трябва да се мисли винаги и за така наречената инсект алергия, или това е алергията при ожилване от жилищни насекоми, каквито са пчелите. Специално ще ви питам. Оказва се, че има и такива, които са алергични към охапване от змия, въпреки че не знам кое е по-страшно. Да те охапе змията с толкова, нали, е отровна, не дай си Боже, или да проявиш алергия след това. Но ще ви питам за това нещо. Искам да знам, а освен тези хапчета, антихистаминовите, които човек пие, като разбере, че има алергията му се проявява, има ли друг начин да ограничи всички прояви на алергията, без да пие лекарства? Има така, ли, измислено ли е такова нещо? В много случаи можем да контролираме добре състоянието, дори с различни методи, които са чисто хигиенни или хигиенно-диетични режими, както ние казваме в медицината. Например, в резултат на слънцето, различните алергични проблеми с кожата, които се проявяват, те могат до голяма степен да бъдат овладени или да бъдат контролирани по един добър начин, единствено в резултат на такъв тип мероприятия, като например защита от слънцето, избягване на слънчевите лъчи, носене на специални, не специални, но по-скоро на подходящи облекла, шапка с козирка, т.е. различни методи, които не са свързани с приемане на медикаменти. Но ако имаш сенна хрема, не мисля, че това може да се избегне, освен ако не се преместиш в друга географска ширина в този момент. Интересен въпрос. Доказано е, че дори това не е възможно да помогне на пациентите с сенна хрема, защото тези, които имат алергия или склонност към това да развиват алергия към полените, ще им бъде нужно да отнеме време, за да се алергизират към съответните причини и алергени от полените в съответното място, където ще се преместят. Тоест става невъзможно да ги местим от едно място, на второ, на трето, и да си те развият своята алергия. Да. Добре, има много хора, които не знаят към какво точно са алергични. Проявяват някакви симптоми, примерно на сенна хрема, обаче не знаят кое е точно това растение или семка, която предизвиква това от тях. Като го разбират с тестове, примерно. Да. Какво по-различно ще им се случи от това да пият същите тези хапчета, които са ги пили преди? Благодаря за въпроса. Това е всъщност едно от най-специфичните мероприятия, които ние в алергологията имаме възможност да предложим на нашите пациенти, а именно алергенната имунотерапия. Алергенната имунотерапия е имунотерапия, променяща естествения ход на заболяването, при което ние целим да даваме всъщност алергенен екстракт. Това е натурален продукт, който подготвяме пациента преди сезона на алергията, която той очаква в следващата година, и по този начин всъщност обучаваме неговата имунна система да не реагира с патологична реакция, каквато е алергичната реакция. Тоест алергенната имунотерапия е това, което може дългосрочно да излекува алергията при пациентите с сенна хрема и дори поленова астма. Аз искам да попитам точно за осите, за които говорихме, и змиите също, за които говорихме, за които човек как да разбере, че е алергичен, освен ако вече не му се е случило веднъж. В някои обаче ситуации се твърди, че може да бъде фатално за живота на човек едно такова хапване. Трябва ли всеки от нас да има по една от тези инжекции, за които съм чувала, че са животоспасяващи, като тръгне в планината или на екскурзия? Те въобще къде се... Има ли в аптеките такива да се продават свободно? Вие сте много добре подготвена по темата. Алергията към жилищни насекоми, каквито са пчелите и осите, е наистина една от най-животозастрашаващите алергични реакции с риск от развитие на така наречения алергичен или анафилактичен шок. При този шок е възможно да има непосредствена опасност за живота на пациента и наистина животоспасяващо лечение в случая приложението, моментално приложение на адреналин. В нормалния свят
надявам се и България да е след нормалните страни, но в Западна Европа мога да кажа, че всеки един такъв пациент е снабден с адреналинов автоинжектор, който при нужда да може да приложи сам, за да помогне да спаси живота си, докато подсигури достигане до съответното здравно лечебно заведение. В България, за съжаление, такива адреналинови автоинжектори не са налични и не се продават в страната, не се реимбурсират от здравната каса до момента. Да, имахме хубав разговор с здравната каса преди малко. Това е съвсем различно. Исках да питам сега, добре, нямаме такава инжекция в себе си. Случва ни се обаче да се намираме някъде на трудно достъпно място и няма наблизо лекар. Охапва ни нещо. Установяваме, че се подуваме, явно не сме алергични. Какво трябва да направим? Има ли нещо, което можем да направим? Така, различна би била препоръката за пациент, който ще получи само обширна локална реакция на мястото на ожилване или такъв, който има риск вече и симптоми на системно засягане, каквито могат да бъдат, примерно, една остра уртикария по цялото тяло, спадане на кръвното налягане, бронхоспазъм с прояви на астматичен пристъп. Тоест, различно е поведението при различните пациенти, но най-общо, което може да се даде като препоръка на пациент, който има дори малки подозрения, че може би се касае за системна реакция, е моментално да потърси помощ, където може да бъде лекуван за една системна алергична реакция. Ако, разбира се, пациента добре познава реакцията при своето тяло и знае какво обичайно очаква при такъв тип контакт, по някой път даваме нещо, което пациента да има като спасителен набор от няколко лекарства, може би някакъв вид медикамент, който локално да приложи като намазване върху мястото на ожилване и по този начин да си помогне, ако е, например, на поход в планината и наистина няма достъп до спасителна помощ. Но ако не знае, че е алергичен, не може да направи нищо и го установи на момента. За съжаление, всяка година има такива случаи, които малко или много чуваме от тях, за тях по медии. За, примерно, фатални осложнения при ожилване от пчела. Да. Това е една от най-опасните алергии, наистина. Комарите могат ли да предизвикат охапването от комари алергична реакция? Комарите обичайно не са причинители на специфична алергия. Те могат обаче да водят до по-обширни реакции при пациенти, които имат така наречена склонност към директна хистаминолиберация или към по-обширни локални реакции. Тоест, обичайно малките деца, някои хора, които имат подлежаща друга болест, като например хронична уртикария, при охапване от комар, получават по-обширни реакции. Но това не е опасна алергия в най-честите случаи.